Ще играем Clash Royale. Аз съм Access Gaming. Ще играем Clash Royale. Ето ми годейка и съм на четвърта арена. Сега си взема експала. В коментарите ще видим, ще си го взимам. Напишите. Ще играя с този дек. Ще ме кажете, да, този дек таски, ама не е таски. Те се поздравяват. С какъв гаден тики играя. Там се връща. Не да разбира. Много хубав ден сме взехаме. Давате. Средът на терен ще е хубаво, защото ако лява на неговия терен е бомбер чол. Тръц. Спяр голенци. Да дадем такова положение. Това ще ме защитава. Браво. Ще пусна той. Не. Чакай да трябва на мой терен. Аре, билим ще. Ще билим ли? Не се знае. Не е възможно, защото с този хубав дек. Ще бим. Ще бим. Пускам принца. Пускам скелетон армия да се защитя. Да ги правите, защитавам се с някакви яки карти. Да видим какво ще стане. Граби. Погребите ги те. Бим. 3, 2, 1, бим. Бим. Ето е хубаво. Какъв този батал не го знам. Но е добър. На 7 ниво, четвърта арена. Срещнахме се по време на битка с този. Много добър, ето. Яки си му карти. С Royal Gent. Нормално да ме бие. Ще направим още една-две игри и да влезем в тази арена, защото е яко там. И само ни трябва една брък и бим. Че ги бим, просто влезем в арена 5. Той ще си играе с миньончета.
Малко гадно ми се отчаяно. Трябва да взема от снимче. Стига. О, бим. Тъц. Виж как го... Ха? Не. Не чакам принца, не се знае какъв поход ще направи. Да. Да видим. Патах. Тук шапче. Хо! Давай. Хо! Вестника си. Здесь ще се качим снимка. Жалко. Сега спирам клип. Почваме. Като хората стягам се, защото ми взе едната кола. И трябва... Сега ще го бия, принц. Мили принце. Къде ходиш, бе? Айде, GG! GG! Ето. Благодаря, че ми беше приятно да играя. И... Чао, ютубери! Беше ми приятно, ще направя нов клип утре.